Вече 16 години съм собственик на Remax Advantage. Благодарение на системата за споделяне на опит в нашата мрежа, много упоритост, труд и отдаденост, аз притежавам отличия от всички клубове на успеха в Remax и вече 2 поредни години съм посланик на Remax Европа. Но най-високото ми постижение е моя екип. Горд и щастлив съм от постигнатата атмосфера в офиса, коректност, сплотеност, взаимна подкрепа, постоянство и много труд са неизбежна част от нашата бизнес етика. За да мотивирам този екип и да съм полезен в надграждането на уменията на моите брокери, всеки от тях знае, аз съм винаги на разположение за индивидуална консултация, подкрепа и най-веселите тимбилдинги. Ако си с добра обща култура, с търговски умения и търсиш правилната среда за бизнес развитие, аз лично ще те запозная с неограничените възможности за кариера в Remax.